Парче от VSL пъзела номер 2. Защо другите решения не работят? Това пъзелно парче е много важно за решенията, които помагат да превъзмогнеш някакъв тегъв проблем. Когато маркетираш продукта си, било то курс, да кажем курс примерно за онлайн маркетинг, когато го маркетираш на масите и продуктът ти може да се ползва от абсолютно всеки един човек, този продукт има уникален механизъм. Обаче масите са строго индивидуални. Строго индивидуални хора с строго индивидуални нужди, опит, възможности, хъс, капацитет и така нататък. И когато даден курс или менторска програма за онлайн маркетинг избухва, да, тя сработва за много хора. И тези хора дават тестимониали, кейстърита, после те влизат в рекламите и продават този курс. И колкото повече успешни истории има в един онлайн курс за маркетинг и как да правиш пари онлайн, приемете го, че има 10 пъти повече неуспешни истории. Само че тези неуспешни истории отиват в нищетата, а хората, които не са успели, не се оплакват, те си продължават с живота и никога няма да ги чуеш. И точно тези неуспешни истории създават пазарни сегменти от хора, които все още искат да се решат проблема, но предишният уникален механизъм не е бил за тях поради куп причини. И затова винаги, когато някое популярно решение избухва във всяка една ниша, във всеки един пазар, всяка една държава, колкото повече работи, толкова повече и не работи и създава възможност за нас да решим проблема на тези пазарни сегменти, за които това не е сработило. Уловката обаче има уловка. Когато обясняваш защо другите неща не работят, трябва да е истина. Защото ако не е истина и ако човека, който ти гледа рекламата, не може да се припознае и не му накараш лампичката да му светне, защо аджеба това нещо не е сработило за него, ако не можеш да го накараш да емпатизира, ако не му опишеш през какво е преминал и на какво се е надявал, когато е купил това решение, той няма да ти повярва. Обаче ако му влезеш в обувките и опишеш точно защо това не е сработило за него, той ще ти повярва и ще му спечелиш доверието и ще наостри уши, ще отвори очи и ще е отворен да чуе какво имаш да му продадеш. Когато разбираш от продукта си, от пазара си, когато го познаваш на дълбоко ниво и обясниш защо старо популярно решение не е сработило за твоят перфектен клиент, ще тригърнеш много хора. Най-добрият знак на това, че рекламата ти работи, е, че хората, за които стария механизъм, старото решение е проработило, не са съгласни с теб. Те ще ти кажат, че говориш глупости. Но точно това е поляризацията, и за която говорих по-рано. Тези хора не осъзнават, че са строго индивидуални и това, което е сработило за тях, няма да сработи за всеки един Homo sapiens на нашата планета. И реално това ще са тригърнати е добър знак, че си на правилния път. Но трябва да имаш доказателства, трябва да разбираш от това, което говориш, трябва да си го проучил, трябва да си провел интервюта с хората, които го произвеждат, трябва да знаеш за какво говориш. Защото иначе, ако говориш глупости, не проучени глупости, хем ще тригърнеш хората, хем никой няма да се припознае, хем рекламата няма да принтира поръчки. И това не е добре за никой, защото не си свършил работата с проучването. Така, миналия месец написах един VSL, който буквално първата една минута обяснява защо много популярно решение в пазара, който оперирам, не работи за много хора. И всички тези неща, които ги обясних с тригърването и с поляризацията и с хейта, съм ги изпитал
първа ръка. Окей.